Започва супер сблъсъкът на тема. Трябва ли жената да готви? Сега на ринга се качи дамата, която извън кухнята е в положение на засада. Жената, която изява много мекици и затова сега обича да ги пържи. Състезателката в категория ей това да ти е в къщата. Златина Хаджи Панайотова! Чакай да те стигам. Заповядай. Благодаря. Честит празник на всички! Честит празник, Христос възкресе! Благодаря ти, Христос възкресе! Кажи първо от колко години не си се качвала на ринга, защото едно време ни беше редовен гост. Ами, ако трябва да бъда искрена, близо 6 години. Не съм се качвала на този прекрасен ринг, наречен телевизионен ефир. Заповядай седни. Сега срещу нея ще си изправи човекът, който знае, че ако искаш закуска в леглото, трябва да си сложиш кревата в кухнята. Мъжът, който знае как се пише самотен на 7 езика. Състезателят категория дете на Крайовската спогодба Владо Береано! Добро утро! Каква е тази Христос възкресе, моля ли си? Каква е тази спогодба, на която си дете? Не съм на тая Крайовската, не. Още от даките. Крайовската е от наскоро. Да, наскоро може да е за тебе, за нас е доста става дума за легендарни участници в сблъсък. Вие забравяте, че първите 6 предавания аз ви бях единствен участник, всяко едно от първите. Нямаше никой друг, който да се навие да ви дойде. Сега малко е, заповядай седи. Малко е объркващо. Тук, че мъжът ще твърди, че жената не трябва да готви. А жената ще твърди, че трябва. Трябва. Би трябвало да е обратното. Ма не знам дали няма да объркаме зрителите. Ако искате първо... Според мен, вие сте платили, това е актьорска изява. Тя няма такова мнение, ама сега трябва да защитава. Да не говориме, че тя е юрист. Адвокат, те са готови да защитават всякакви тези. А преди това пък артист, които са готови да играят. Нека да не говорите вместо мен. Аз не стига, че съм блондинка, ами съм и юрист и трябва да мога да ви кажа, че сама мога да изразявам мненията и позициите си. Аз изказах съмнение, а не това позиция. Добре, айде, за да не ви бавим повече и сложим началото, да видим какво заканиха гости един на друг през седмицата и да почнем. Жената в никакъв случай не трябва да готви. Това не е никакво задължение за нея. Има много по-добри задължения за една жена, поне за мен. Естествено, че една жена трябва да умее да готви. Освен всичко друго, тя трябва да умее наистина да готви. Никой не казва, че трябва да може да готви добре, но умението да създадеш уют в собствения си дом има право единствено и само една истинска жена. Естествено, че секса е много по-важен. Първо, да готвиш, човек може и сам да си изготви. И за секса може да стане, но все пак при секса двама е много по-приятно. Има една друга подробност, както и при готвенето, разнообразието е важно. Трябва да се поставяме секса с готвенето, не мисля. Не мисля, че трябва да ги поставяме на една плоскост и според мен е най-добре да вървят ръка за ръка. Ако това ви е позицията, със сигурност Шекспир ще се обърне в гроба. Господин Барянов, защо се бъркате в женските работи? Това е една неравна битка за вас, която аз ще спечеля. Начало на първи рунд. Много е странно и за един и за другия. Първо, балканския мъж да е разкрепостен и да е окей жена, да не може да готви. Това е странно. Второ, млада жена от новото поколение пък да може да готви. Те повечето не могат. Не знам кое изглежда по-неестествено. Ти в къщи. Сега, какво правиш? След като правиш кариера едновременно с това? Аз вкъщи първо не смятам, че всяка една жена се ражда готова да готви. Всички феминистки псуват и си казват, ние колко пъти извървяхме, за да дойде това хубаво момиче да ни... Какво значи псуват? Чакайте малко, аз съм жена, аз съм майка. Ако аз не мога да създам на собственото си дете елементарно условие за живот, т.е. да знам то каква храна взима, какво яде, много е лесно да отидеш до първия магазин, да купиш, да започвам от децата, някакво готово, гадно, гнусно пюре, която и да била марка. Ти, улеснявайки живота си,
вгорчаваш този на другите. И една жена, ако трябва да бъде жена, започвайки от фигурата на една жена, тя трябва да знае какво приема, тя трябва да знае с какво се хранят децата й и тя трябва да може да направи една салата, за да може мъжът да си спие спокойно ракията. Толкова много абсурди в две изречения. Първо се оказа, че тя има намерение да готви бебешки храни. Най-добре ги остави на специалистите, защото няма да може да ги готвиш. Имам 2 деца на 3 на 6 години и съм готвила вече. Моля ти се. Мога ли? А върха на всичко, Мила, е, че жените не могат да готвят. Изобщо! Кулинарията, готварството е мъжка професия. Не само, че е мъжка професия, а според Асоциацията на хотелиерите и ресторантьорите е третата най-мъжка професия в света. Пред нея са миньорството и тия потраулерите, дето ходят да ловят риба. Там са само мъже. А сред готвачите по света 94% са мъже. Жени няма. Мога ли да се изкажа? Извинявайте, господин Берянов. Ако говорим за готварство, а не да забъркаш някакви смешни ечета. Чакай да му кажа само. Господин Берянов, вас кой ви е хранил? Дядо ви и чичо ви ли? Не, аз съм се хранил. Вие като дете сте се хранил сам. Не ви ли е хранила баба ви, защото майка майка ми не можеше да готви нищо и баща ми не можеше да готви нищо. Но имахме жена в къщи, унгарка, която готвеше много добре. И баща ми не реши да се жени за жената в къщи, унгарката, а за майка ми, която беше готина и умна. Вие сте много весела компания. Има румънци, унгарци, всеки хора има във вашия предприятие. Все пак жена го изхранила. Аз не оспорвам качествата на мъжете като готвачи. Аз въобще не ги оспорвам. Ясно е, че 80% от световните готвачи са мъже. Тук не коментираме това. Аз не казвам, че една жена трябва да готви като професионален готвач. Тук говорим за умение. И една себеуважаваща си жена, която има къща, дом и държи на себе си, трябва да може да умее. Това е изкуство, което се учи. Готвенето. Никой не се е родил научен. Да не говорим, че целият свят... Това е, между другото, една основна истина. Целият свят върви към това. Всяка дейност трябва да се учи. Представи си някакси романтична нощ. Вижда се Монако, тук е луната, една пътека. Те двамата седат един до друг. И той й казва: ох, мила, представи си през зимата седиме си заедно и аз да хапна от твоята чудесна пача, която ти си научила от майка си. И една романтика строи, братче, от това нещо. Ама аз веднага ще ви конструктирам. Или запознаваш се с нея. Примерно, ще е приятно ли, ако аз се запозная с тебе, така както изглеждаш, и първото, което ми дойде да те попитам: ти можеш ли да готвиш сърмички? Можеш ли да правиш или не? Мен това не ми е проблем. Аз мога и... Сега, искам друго да кажа. Много е хубаво и аз пожелавам на всеки един мъж принцесата от бала да му замерише на пържолите, които са му любими. Мога да обича риба. И слушайте ме, защо крещите? Аз трябва да ви надвиквам ли? И слушайте ме, вие не ме разбрахте. Значи всяка една жена е принцеса. Ето пак не ме изслушвате. Вие не разбрахте моята позиция. Вие имате любимо ястие. Било то пържоли, риба, кюфтета или така нататък. Пача, ашкембе. Това са български неща, нали? Много съм гладен. Аз днес съм вашата принцеса за бала. И жената мирише на едно шкембе с много чесън. Мога ли да се изкажа? И кажи, ето пауза, ти си. Да, благодаря. И същата тази жена е направила усилие в вашия дом, в който, нали, живеете, обичате се, така нататък, да сложи там домашните дрехи и да направи пържолите, шкембето или пачата, която обожавате. Ако това... Не разтопи сърцето ми. Да, не разтопи сърцето ви. Честно ти казвам, не ми разтопява изобщо сърцето. Наистина не разбирате. Вечер да бъде принцеса. Виж сега, не са безпокойни. Жената не трябва да може да готви за това, бе. Ти ще вземеш козунака, ще се съблече гола там с пристилка и ти ще си изпълниш сексуалната мечта. Първо е малко съмнителна. Значи, аз те разбирам. И други
мечти. Не, бе, те някои имат мечти за бутуши и за ръкавици. И названия си има. Ама хубаво е после да хапнем, значи, докато у нас се пече в фурничката, нали, ние каквото ме е умесила, след това хапването и всичко ние наред. Аз това ще си го покажа. И това всичко заради тая сексуална мечта. Това ми е от вкусното. Ако говорим за месене, аз искам да кажа нещо много важно. Един от най-красивите моменти в моя живот е как двете ми деца, едното на 3, другото на 6 години, и аз месим сладки и солени. Добре. Най-красивия момент. Добре. Незаправим и никой на този свят не може да ти го даде. Това дъщеря ми е на 3 годинки. Тя знаеш ли с какво си играе? Но тя се играе всеки ден, нали? Аз не мога да разбера каква е разликата между това детето на 3 годинки и на 4 годинки да меси с татко. Може. Ама чакай, ние месим нещо. Не си прав. Тук не говорим дали татко трябва, а дали жената трябва да умее. И докато тя меси с татко, мама само по пристилка се върти насам на това. Нямам против, и то става хубаво. Не, ти се връщаш на старата. Връщаш се на старата. Бягате от солната тема. Аз това се опитвам да имам. Не, по престилка само. Извинявам, но точно по принцип за жените исках, защото много приятен спорт тръгна на тема феминизма и място на жената между двете дами и ние го прекъсахме заради рекламите. Кое не ти хареса в нейната позиция? Аз имам една позиция, която е лично моя и не карам никой да се съгласява с мен. Аз смятам, че най-важната роля на жената в света е да бъде майка и съпруга. И след това, разбира се, това не значи, че трябва да спре да се развива професионално или по какъвто и да било начин. Но жената е любовта. Тя е началото, тя е всичко, което прави хората хора. Ама това е... Това е... Само да разбера, на 13 години, като ти доведе мъж дъщерята ти... Ще му дадат по главата. Финални думи. Финални думи. Мъже, обичайте жените си и те ще ви готвят. Но когато решат да ви сготвят, ще бъдете най-щастливите и сити мъже на света. Мъже, моля ви, не обичайте жените си само защото могат да ви готвят. Кажи. Сега Това казвам. Мъже, моля ви, не обичайте жените си само защото могат да ви готвят. Толкова добре, колкото и добре да е то. Благодаря. Аз за финал ще кажа нещо. Имам най-прекрасната жена, която готви невероятно вкусно. Видях. Ти показа, че... Показа. Да. Прави невероятни ястия. Но тя не ги прави само с любов. Прави ги и с продукти. Всички жени да го правят. Това беше някаква обща реклама за продуктите. Не, на жена ми! На жена ми! В предаването има продуктово позициониране на жена. Има продуктово позициониране. Жена е продуктово позициониране в предаването и от тях. Най-важното, според мен, е мъжете да използват таланта си, защото мъжете имат талант към готвенето и да се научат да готвят. А жена им, ако може да им помага, защото те обикновенно по-малко могат да готвят, ще има мир и любов в това семейство. Браво!